Najlepszego dziś, miłego i zdrowi. Dovezu всички в Пернската група Бела, да си поиграме, да си погръмкаме за здраве, берекет и плодородие. Айде, живи и здрави да сте! И елате да помните, да видим тогава ги вече ще моите. Я да туриме на паралкото, ето, за здравие! И после този целият дом ега изгони цялата лошотия. Ай вече ги да попе! Вече се рапожива, Карабиня Божа Гергана, во име Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Венчай се, рабиня Божа Гергана, за раб Божий Иван, во име Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Бабо, дай да ги даруваме те малите, бе! Дай да ги даруваме, бе! Живи здравия сте, тая долина Булка, долина Юлка и конницата на кръста. Дай Бабо нам невестата, че с нов юг да не боядува през годината. Дай Бабо на новодженецо орешетата да са здрави и костеливи през годината. Дай Бабо на невестата ябълчетата да има плодороди и берекет през годината. И дай Бабо на младенцо ракията да иде весело през цялата година. Здравето, планari да бъдат при реката, да ора пасежито, да има хляб през цялата година. Амин, дай Боже! Бабо, дай име богачето да видим кой че туна дома. А вие, деца, си завъртете и за последен път! Дай, дай! Пайде сега се падна! Ай сега да изиграме едно, а вие дръгнете тези звънци! Да вие се дръгнете!
Ajde, deca, i do godina padali da dojete u mladom. Živi, zdravi da ste, ajde!